Здравейте, YouTube! Аз съм Хепатит и днес ще ви покажа 5 неща, които може би не знаете в Minecraft. Така. Ето той пише. Хай. Така. Това е номер 1. Като имате enchanting look с flame 1 и като... Да, ще му допитам. Те. И като целите, може би, тентито с лака, и то се запалва. И ето. Ой. Така. Вау. Вау! Вау, бък! Окей, значи, това е номер 2. Неща, които може би не знаете. Сега с моят приятел ще ви демонстрираме. Ела тук. Да, бе, ето. Мисъл, вземи ги. Сега. Сега ще ви покажа как са гличните, смисъл някакъв бък как се гличват в блока или нещо подобно, ето. Вижте как се гличва. Трябва да го направиш точно, ето, се глична, окей. Ти от другата страна ли минава? Не, смисъл ти трябва да го нацелиш долу. Долу, долу трябва да го нацелиш. И влизаш. Вижте, целиш го, така, разбира, хванал го чакай. Окей, арче. Това е номер 3. Това е смисъл как да минете през стъкло. Целите тук някъде с средата. Някъде на средата на стъклото и просто не ми стана от първия път. Ето и от втория. И е и минах. Някъде средата цели. Средата. Окей, са такова. Добре. Аре, ала сега да покажем номер 4. Така, така, с него ще си направим едно малко създание, ела тук. Така, ела сега. 3, 2, 1, дай. Значи, вижте, аз се придвижих по-бързо. Какво направи ти? Смисъл, аз се придвижих по-бързо от него, не сериозно, брат, този път. Придвижих се по-бързо от него, защото това е под глоустон, или каквото се пада. Има айс, смисъл, лед. И така, сега номер 5. Ох, нещо, което съм забелязал. Когато седите, имате таквоз и отидете близо край лава и се запалвате, защото, може би, защото глоустона е, или каквото се пара там, е по-нисък от нормалните блокове. Ето защо. Не, бе. Защото е, той е по-нисък, е, и като отидеш край него близо и се запалваш. Добре, това бяха 5 неща, които може би ела тук. Ела, бе. Ти ще дориш ли? Ела, бе. Така, значи, това бяха може би 5 неща, които може би не знаехте за Minecraft, някой ако знае, съжалявам. Така. Така, и довиждане. Не! Не!